Alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar una alegría y cosa buena. Anda tu cuerpo, alegría, Macarena. Сидете си двамата очилата. Що? Сидете си двамата очилата. Много е тъмно, е. Так му стане весело. И сега да е кой стане. Слагайте очилата. Чакай малко. Че? Че слага очилата? Че прави, че е? Ще, като е тъмно става. Спаси бъл майк да видиш. Айде, слага очилата. Това? Не. Ще, за ето курим. Дайде. Опа! О! Ша! Ши так! Юре! Опа, Gangnam Style! Gangnam Style! Oh my God.
добре съм, да? Добре, ще да му дигнула назад на гума. Такова е правило. Е, трябва се гъде. Бах това откъде има. Бах това откъде има. Бах това откъде има. Бах това откъде има. Спрямо коминалата. Да. Специално за всички. Дай да го... Да го духат. Не така, бе.